как една умна машинка хваща лъжите, как може да бъде надхитрен полиграфа и как улавя движението на тялото. Детекторът на лъжата вече се превръща в инструмент на ежедневието. Много отдавна не го използват само за разкриване на престъпници. Полиграфът вече намира приложение и в личния живот на хората. Срещата отблизо започваме с опита да разберем какво точно се крие зад уреда. Той разпознава всяко действие на нервната ни система. Детекторът обаче не може да дава конкретни отговори на въпроси. Той ни дава отговори само на конкретно зададени въпроси, които ние сме задали. Но относно допълнителни събития, които се случили и свързани с определено деяние, той не може да ни даде отговор. Тоест, задават се въпроси, които са точно и ясно формулирани. И ако аз попитам дали вие сте обрали касата на 22 май тази година, той ще ни даде отговор единствено дали вие сте извършили подобно нещо, но няма да ни даде отговор точно как сте го извършили. Тоест, той ще ни даде отговори само на точно зададените въпроси. И все пак има случаи, в които детекторът на лъжата не може да бъде използван. Не защото няма да свърши работа, защото лицето, което се подлага на изследване, не е годно за това. Не бихме могли да използваме машината, когато изследваме лице, което не разбира последиците от деянията си. Тоест, лице, което има някакви психотични отклонения. Хайде да не давам диагнози, нали, тъй като не съм психолог по професия, но когато едно лице не разбира последиците от своите деяния, не прави разлика между добро и лошо, тогава не би могло да се изследва. Или ако IQ-то му е прекалено ниско, т.е. ако IQ-то му е под 55, също не бихме могли да го изследваме, защото такова ниско IQ човек трудно може да съществува самостоятелно и е трудно да се изследва такъв човек. За да бъде проведена обаче, към всяко изследване е необходимо въпросите да бъдат много внимателно съставени. Те трябва да са точни, ясни и да може да се отговаря недвусмислено. Въпросите трябва да бъдат много точно и ясно формулирани. Не трябва да предизвикват объркване в лицето, когато ги чува. Това е една от причините да има определено IQ, т.е. да може да разбира ясно какво го питате и на какво отговаря. Защото ако интелектуалното му ниво е прекалено ниско, е възможно да се обърква от думите, които му задаваш въпроси или да не разбира точното им значение. Затова е изключително важно, когато се формулират въпросите в теста, които ще бъдат зададени на изследваното лице, ясно и точно да му бъде обяснено какво го питаме с този въпрос и ние по същия начин да имаме ответно обратна връзка, да разбираме, че това е наясно с въпроса, който му задаваме. Тоест към всеки случай индивидуален подход към въпроса? Абсолютно. Ако имал съм случай, преди няколко дена дори беше, който беше свързан с интимна лоялност и трябваше да се зададе въпрос към изследваното лице, дали откакто е омъжена за Петър, примерно, дали е правила секс или френска любов с него. Тя имаше известно объркване с думите секс и френска любов и въпросът беше зададен доста по-директно, за да може тя да го разбере. Има ли обаче мода в ползването на детектора на лъжата и подлага ли се всеки на изследване? За какво най-често потенциалните клиенти търсят помощта на уреда? Мода не бих казал. Просто хората започнаха да разбират всъщност как работи полифизиографа, да разбират ползата от него. До преди години тестовите формати, които се използвали за детекция на лъжата, не са били до толкова точни. Много неща са се променили през годините и полифизиографа всъщност става все по-точен и по-точен като инструмент. Самото изследване става много по-прецизно и с много по-висока надеждност. Не бих казал, че е мода, просто наистина хората осъзнават ползата от него. Било във фирмената им сигурност, било свързано с някакви инциденти или какъвто е друг повод.
За изследващите винаги възниква въпросът, защо след като двама партньори си нямат доверие, е нужно да ходят на полиграфско изследване. Отговорите остават само за този, който си задава въпроса. Не е моя работа да коментирам това с клиентите. Те са просто клиенти на нашата фирма и аз съм длъжен да им направя максимално добро изследване, така че да разберат истината. За да стигнат до момента, че двамата са съгласни да дойдат и да се подложи един от двамата или двамата на това изследване, това са някакви техни междуличностни взаимоотношения, които аз нямам право да коментирам или да имам някакво субективно отношение към когото и да било от двамата. Обикновено, когато става дума за изследвания, които са свързани с интимната лоялност, предпочитам да не давам резултатите, докато клиентите са тук в офиса, а след това да им бъдат изпратени било с куриер или да дойдат на следващия ден да си ги вземат. Защото обикновено, т.е. не обикновено, но сме имали случаи, в които възникват така доста сериозни пререкания помежду им, с обиди и дори шамари. Аз всъщност съм тук за да ги изследвам, а не да ги помирявам или да ги разтървавам или каквото и било. Нещо като брачен консултант. Да, аз не съм брачен консултант всъщност, а просто проверявам дали казват истината или не. Брачен консултант е съвсем различно, може би имат нужда от семейна терапия или каквото и да било, но не съм човека, който аз ще решавам тези неща. Какво ги води обаче тук? Ами липсата на доверие ги води преди всичко. Ревността е вид параноя. И това е някакво параноично състояние. Отново пак да не давам някакви такива психологически заключения, нали? Тъй като отново повтарям, не съм клиничен психолог. Но липсата на доверие. Не виждам причина обаче да осъждаме тези хора или да коментираме техните действия в смисъл такъв, че ако това е някакъв начин да си докажат, че са коректни един към друг и че са честни един към друг, полифизиограф е едно чудесно средство, с което биха могли да го докажат. За човек, който няма такива тързания душевни, нали, не се измъчва от това дали половинката му е коректна към него, дали му е вярна, е трудно да го разбере. Но когато имаш такива вътрешни борби и това постоянно те изяжда и ти постоянно мислиш дали е така, наистина е по-добре да докажете си по някакъв начин, че сте лоялни един към друг. Но детекторът на лъжата се използва и за надеждността на всички онези, които постъпват на работа в сферата на сигурността. Бодигардове, полицаи, охранители в банки или инкасо автомобили. И в този случай всеки въпрос е от изключителна важност, защото повечето от тях носят оръжие. Когато се прави изследване за постъпване на работа, има определен въпросник, който се обсъжда преди това с изследването лице до момента, в който се стига до инструменталния тест. Всички въпроси са строго индивидуални според това какво го интересува работодателя. Тоест, ако е в една охранителна фирма, която ще се борави с оръжие, ще има достъп до обекти, които е необходимо да се охраняват или нещо подобно, първо работодателя сам определя какви въпроси да бъдат зададени, но като цяло са въпроси свързани с това, да речем, дали имат контакти с лица от криминалния свят, дали са им обещавани някакви облаги, за да изнасят информация от фирмата, било под формата на пари или по друг начин. Различни въпроси могат да се зададат. Това е строго индивидуално. Всеки работодател само определя какво го интересува. Някои се интересуват дали лицата имат наркотични зависимости, трети дали имат алкохолни проблеми, т.е. дали употребяват алкохол по-често, от еди колко си пъти седмично. Аз не късам хората. Аз правя цифрова оценка на базата, на която казвам дали са искрени или не са искрени, или влизат в границата на неопределеното. Не мога да кажа въпрос, на който определено късаме хората, защото просто всеки един въпрос човек би могъл да бъде скъсан, както си изразихте, единствено ако е виновен. Всички опитват да се представят в най-добрата си светлина, но винаги има ситуация, в която показват слабости, защото се задават въпроси, които почти винаги разкриват негативното влияние. Няма перфектни хора, казват полиграфистите. Въпросът е до каква степен работодател е склонен да направи компромис, за да не има определен човек. На 90% вероятно от хората, ако задам въпроса дали някога са употребявали наркотици, дали някога са прекалявали с алкохол. Нали, разбирате, че няма как
почти никой да издържи този тест. Но вече важните неща, които са свързани за контакти с лица от престъпния свят. Да, напълно възможно е в живота да познавате някой, който знаете, че има подобни прояви. Но това не значи, че вие сте обвързан с него по някакъв начин, след това ще изнасяте информация или ще постъпите некоректно към работодателя си. Така че всеки работодател преценява какъв процент от тия въпроси, на които не е отговорено искрено, може да го преглътне, така да се каже, и да наеме този човек. Той може да притежава много други положителни качества и да бъде компетентен в областта. Едва ли през 1921, когато е изобретен детекторът на лъжата, създателят му Джон Ларсън от университета в Калифорния е предполагал, че днес с него ще се мери интимната лоялност. И едва ли, че този уред ще бъде решаващ за много човешки съдби. Колкото и гениално да се оказва изобретението на Ларсън, то все още не може да задава въпроси само. А психологията в случая е само един от важните елементи. Когато сме преминавали обучението си за работа с полиграф, сме имали задължителни часове, които да ни обучават да разпознаваме подобен род проблеми в психичното състояние на хората. Отново казвам, не сме клинични психолози, но задължително минаваме през това обучение. Искаме да се увериме, че лицето по време на събеседването или така наречено предтестово интервю е достатъчно средоточено, може да бъде привлечено вниманието му, т.е. определено време да бъде средоточен върху въпросите, които му се задават. Определяме някакво приблизително негово IQ, т.е. нещата, които говорихме в началото, дали разбира също така последиците от деянията си, дотолкова е необходима психологията в съответния случай при едно изследване. У нас обаче все още няма институция, която да контролира качеството на изследванията. Това е изключително важно според специалистите, защото е възможно да бъдат давани неверни данни. Но има хора, които пренебрегват методологията и започват да правят изменения в нея, които са изключително некоректни, тъй като ние оценяваме по зоново-сравнителната техника, както споменах. Има определени начини, по които се работи, т.е. определена методология, която трябва да се следва. Всяко излизане извън тези рамки и нарушаване на тази методология води до изкривявания в изследванията. Тоест, съществуват различни тестови формати, които се използват при различни случаи. Било, да речем, за убийства, за кражби, многотематичните тестове, които имат повече от една тема, се задава в самото изследване, както са тези за постъпване на работа. Разбира се, не само в България, в целия свят, ако има недобросъвестен полиграфист, той може да направи големи порази наистина. В България няма орган, който да контролира използването на полифизиографа. За съжаление, вече и асоциацията, която е на полиграфистите в България, и тя, доколкото знам, не функционира от известно време. Трябва да има такъв орган, според мене. И разбира се, че ще търсим отговора на въпроса как се лъже детектора. Изобщо възможно ли е и как се прави? Или по-скоро как се правят опити? Машинката не може да излъжеме. Това е изключително прецизен инструмент, който лавя и най-малките движения, трептения, дихателни цикли или изменения в относителното ни артериално налягане. Също така и в електродермалната проводимост, т.е. изпотяването на кожата. Човек би могъл да излъже полиграфиста, ако не е достатъчно добре обучен. Т.е. едно от нещата, основните, които при обучението ни сме преминавали, е да разпознаваме опитите за контрамерки. Всеки един добре обучен полиграфист може да разпознае, когато едно неискрено лице се опитва да прилага контрамерки с цел да манипулира самото изследване. Как го правят? Най-разпространеният начин, който е от филмите, нали, е с камъче там или габърче в обувката. Искам да кажа, че това нещо са пълни измислици от филмите. И това нещо не би могло да се случи, защото, както виждате на стол, има една възглавница, която е за движение. При преместване на крака, когато искаш да натиснеш въпросното камъче или габърче, води до движение в тялото.
Това движение се предава през цялото тяло и отива до тази възглавница. И на мен на екрана ми излиза, че лицето се мърда, т.е. то прави нещо неестествено. Още повече, когато прилага подобни контрамерки, протичат неестествени реакции. Т.е. реакции в определени трейсинги са по-силни от обичайните и протичат по неестествен начин. Това е един обучен полиграфист, ще го фане веднага. Възможно е да се правят контрамерки с дихателни цикли. Сега да не обяснявам в подробности, нали, да не обучавам зрителите как се правят контрамерки, но е възможно, но пак казвам, това нещо един обучен полиграфист го разбира веднага. А сега следва най-интересната част. Как се поставят датчиците, които измерват лъжата. Това е възглавницата, която ни показва, както споменахме, дали се опитва лицето да извършва контрамерки, т.е. дали се движи по време на изследването. Тази възглавница ще засече както движение в краката, така и ако придаване на отговор покажеш главата, т.е. ако отговаряш да или не, тези вибрации от движението на главата също се предават към тази възглавница, до толкова е чувствителна. Това е кардиоманшон. Не измерваме кръвно налягане по време на изследването, измерваме измененията в артериалното налягане. Нормално е на всеки човек кръвното налягане да бъде повишено по време на изследването от притеснение. Тази ръка по време на изследването седи така. Седи раздалечена от тялото, за да не се получава така наречената фагусова вълна. Когато кардиоманшона е прилепен към гърдите, от дишането се получават изменения в отчитанията на артериалното налягане. Това са лепенки, които ни показват електродермалната проводимост. Поставят се на показалица, обърни ръка и на безименния пръст. Когато лицето е под стрес и под заплаха да бъде разкрито, дискредитирано или да получи някакво възмездие, протичат определени физиологични реакции, които повишават електродермалната проводимост. И съответно, само ще прехвърлям, ние отчитаме това нещо. И тази ръка по време на изследването седи по този начин. И ето, това е чистия индикатор за лъжата, електродермалната проводимост. Това е един от трейсингите, който е почти невъзможно да бъде контролиран. Ето реакцията в сравнение с въпросите, свързани с минало. Помнете за каква разлика в реакцията, в която и час да го сравним. Ето реакция при задаване на въпроса, отново реакция, сложна реакция.